Днес проведохме среща с работодателите и профсъюзите и обсъдихме реалните компенсации, които ще се случат през май, юни и дългосрочно. Разговорът беше много конструктивен и се обединихме около компенсации за май и юни от 200 лева, под от 200 лева и всичко над 200 лева на мегават да бъде компенсиран с 80% от държавата. Това дава възможност българския бизнес да няма притеснения за май и за юни. Едновременно с това се договорихме, че цените, които са над април за май месец за природния газ, също ще бъдат компенсирани от държавата. Обсъдихме и успехите на българското правителство с договарянето на природен газ дългосрочно. Факта, че азерския газ ще потече в пълните си количества от 1 юли, независимо кога се завършва гръцката връзка, което беше огромен успех и доказа, че реално отказани от тези количества е бил липса на желание за преговори или нещо друго, но не е било от това, че е нямал капацитет този газ да бъде вкаран. И се разбрахме, че заедно с бизнеса и профсъюзите ще работиме заедно за законопроект, който в следващите седмици да мине през Народното събрание, който да даде дългосрочен механизъм за компенсации, така че срещите да не са езмесечни, а да имаме дългосрочен план, който всеки един от бизнесите да може да прогнозира какви ще му бъдат разходите за енергия. Потвърждавам всичко казано от премиера. Имахме ползотворен диалог. Срещнахме общите интереси на цялото ни общество на практика, защото с мерките, които правителството обеща да продължат за месеците май и юни, с изричната оговорка, че ще имаме дългосрочно, трайно и устойчиво решение за от 1 юли насетне, ние можем да успокоим всички български предприемачи, всички работещи хора в България и всички онези, които очакват цените на стоките и услугите да не се покачват, а да се покачват възможностите на хората да бъдат по-платежоспособни. След малко в 12 часа всичките ние работодатели и представители на синдикалните организации ще дадем пресконференция. Пропусна, може би, господин премиера да каже, че договорихме и утре среща в 15 часа и с превозвачите. Така че търсим заедно решения, търсим заедно устойчивост на тези решения и най-важното, разчитаме и за в бъдеще да имаме ползотворен диалог, такъв какъвто беше днес. Относно структурата на компенсацията, пода до сега беше 185,59, се повишава на 200 лева. Начинът на изплащане на компенсацията, 80% от ръста над 200 лева без таван, се изплаща директно като компенсация към бизнеса, 20% над тази цифра се изплаща към бизнеса. Относно азерския газ, по всички възможни алтернативни трасета. Благодаря. За газ? Да. Компенсационната структура е цялото повишение на цената април спрямо май, плюс цялата компенсация за април. Тоест цената за месец май няма да е по-висока в крайна сметка от тази за месец април. Моля? Цената, нали, пак ще повторя, цялата компенсация за месец април плюс 100% от повишението на месец май спрямо април.